Господин Михалчев, по повод предстоящия празник Николаден, виждаме, че потреблението на рибни продукти се е вдигнало много на пазара. Вашите впечатления какви са? Нормално е, както се казва, ден голи на храни. Нашите наематели цяла година се подготвят за този ден и, както виждате, така са достатъчно добре подготвени. За голямо щастие наше и тяхно, тази година морето беше особено щедро и така даде много богата разновидност от риба в обилни количества, така че специално от към черноморска риба мисля, че стои много добре. Сладководната тя традиционно се е осигурена за всеки Николаден. Има достатъчни количества, цените са както винаги. Мисля, че даже са по-ниски, отколкото много други години, тъй като в момента наистина предлагането е по-голямо, отколкото е търсенето. Така че всичко е наред за нас. Някакви проверки са правени, доколкото разбрахме, от различни институции и ведомства на търговците. Те с какви резултати са? Традиционно, когато настъпят тези празници, започват така засилени проверки, което е в реда на нещата. На практика са почти ежедневни проверките. Те са съвместни проверки между няколко контролни органа. ЯРА, Агенция по храните, Комисия за защита на потребителите. Така че на практика не само нашия контрол, а и техния в момента гарантира едно много високо качество на предлаганата стока и съвсем спокойно мога да посъветвам всички клиенти, всички варненци и гости на града, които искат да посрещнат Николаден така достатъчно подобаващо, да заповядат на нашия пазар, тъй като според мен няма по-подходящо място да се осигури качествена, хубава, прясна риба на добра цена. Вие тази година с каква риба ще посрещате Николаден? Аз вероятно традиционно ще посрещна на трапезата с шаран, но по принцип го приготвям и не го ям. Оттам нататък имам няколко любими рецепти. Аз съм морско чедо, затова задължително си купувам черноморска риба. По принцип гледам кое е по-прясна. Ако успея да намеря пресен чернокоп, имам една много любима рецепта, която с удоволствие ще споделя с вас. Каза ми един мой приятел, който е така изключителен любител на хубавите неща. Филетира се чернокопа, отделя се гръбнака с пуста и филенцата се подрежда в една чиника, при което се заливат с прясно изцеден лимонов сок. Това се прави вечерта, остава се да отлежи до другата сутрин и е абсолютно готово за консумация върху препечена филийка. Това е нещо невероятно, страхотно е наистина като вкус. Целият морски вкус, вкуса на цялото море остава в остатък.